Хора, не сте пробваме човечета. Знаете, аз много добре. За съжаление, не мога да снимам, защото са такива неща. Сега сумме плюс защо се сега? Кажи се подаря. Ще правим това момиченце. Кожима, аз ще избирам тази бялата коса. Държай, махай всички. Пишете долу в коментарите дали искате още такива видеа. Не, ето това. Ето това. Тези коса са кълчите. Да. Чите. Добре, нещата. Тези очи. Ето. Интересно. Добре, паучо. Ако искате. Рекламите, просто аз не съм без реклами. Чорапи. Бели. И това беше за видеото. Ето се получи. Ето така се получи. И чао, ако искате втори част, пишете долу в коментарите.